Освен 50% субсидия от еврофонда, Столичната община е подготвила нови механизми, за да насърчи санирането на панелните блокове. Първият бонус е свързан с 12 типови проекти за панелни сгради, които от до година ще се раздават на собствениците безплатно. Останалите примамки са издаване на безплатен технически паспорт за сградата, обновяване на околните пространства, подобряване на общите жилищни части и освобождаването от такса за разрешение на строеж, които са добро финансово облекчение за домакинствата. За много хора това сигурно нищо не им говори, още повече на фона на големия процент сив сектор, където викаме двама алпинисти, никакво разрешение за строеж не ни е необходимо. Нали? Но по този проект, тъй като се работи с европейски пари, европейски правила, всичко се случва съвсем прозрачно, но и в реалната икономика. Едва ли може да се противопоставят, примерно, паркинг или детска площадка, но така или иначе ще бъде съобразено от една страна с нуждите на околното пространство, от друга страна и с желанията на живущите. Мнозинството от живеещите в даден блок, което иска да инициира процедура по саниране, трябва да бъде не по-малко от 67% от всички собственици. Ако в жилищен блок част от обитателите вече са топлоизолирали частично домовете си, те ще заплащат само за санирането на общите части. При изготвянето на индикативния бюджет се прави калкулация на мерките, т.е. се остойностяват мерките, които ще се приложат за цялата сграда. И след това, това, което е вече направено, се взема предвид, така че да не трябва да се заплаща отново от гражданите. Хипотетична калкулация за това колко струва квадратен метър санирана площ показва, че цената варира между 130 и 150 лева разгърната площ, като това е на база идеални части от общите части. Най-лесно е човек да умножи разгънатата площ на жилището си по тази цена, за да получи порядъка на това, което се очаква да плати, и пак казвам, това е много условно. Нали? Иначе сумите, които се очаква евентуално гражданите да плащат, са примерно в широкия порядък между 3 до 6-7 хиляди лева, в зависимост от това колко му е голямо жилището, какво е състоянието на сградата и така нататък. Неизбежно се пести от електроенергия след саниране, категорични са експертите. Потвърждение на думите им са новите 5 сгради с соларни батерии, служащи за затопляне на топлата вода, а спестените разходи на домакинствата са между 40 и 50%. Санирането на жилищни блокове е една от основните мерки за енергийна ефективност. Сметките за електроенергия могат да паднат с до 48%. Ето такъв пример е реновираната сграда, която се намира точно зад мен. А ето каква е другата реалност. За разлика от санираните жилища в централни софийски квартали, крайните могат да се похвалят единствено с панелки в окаяно състояние, улущени мазилки или просто кръпки, които са жалки опити за саниране. Констатацията е, че хората нямат финансов ресурс да обновят жилищата си. Хората не поставят под съмнение положителните ефекти, но все пак остават предубедени въпреки масовото частично саниране. Проблема наистина е по-скоро психологически. Не искам да казвам, нали, както Мари Антуанета, нали, като нямате хляб и ящите пасти. Нали. Но защо казвам, че е психологически? Защото за една голяма част от хората могат да се намерят решения да участват, нали, но те имат психологическата бариера и тръгват с това, ние сме бедни. Въпреки това, инвестиция в такъв тип енергийна ефективност е бързо възвръщаема. От една страна се повишава жизненият комфорт, а от друга се удължава живота на сградата. Докато в Европа програмите с евросубсидии за жилищно обновяване са по линия на почти безлихвени кредити с лихва от 0 до 3%. То в България лихвеният процент е 6,5, а в някои случаи процентът може да падне до 4,5 пункта. Очаква се през следващия програмен период и у нас да бъде приложен този европейски модел.